Здравейте, хора, аз съм мистер Леон БГ и това е поредният епизод на постройки в моите светове. И днешната постройка е гигантски кораб. Доста дълго време го правях. Даже до мене Симон потънал село. Да. Използвам така моят дропове. Тук на мащата, тук платната. И от тук се качваш. Опа. Да, и както видяхте имам общ файн. И такова. Общ файн е рисмини мап. Двата най-обичани мода. Не стига, де. И тук гледат за усрещни хора. Да ги застрелят. Тук има лек фел, който може да ходиш по плотното. Тук е към долния етаж. Е, стига съм трошаде. Тук съм се поиграл малко с редстоун. Тук да. Спамваме с зомбите. Аз съм написал и нищо не се спамва. Тук. Така малко смешно е станало. Тук не е то диспенсър. Смешно е. И днес ви казвам, че прекратявам още една поредица, защото сървъра или го изключиха, или админа главния, нещо му е станало на компа, ама не го пускат от няколко дни и вече май такова оцеляване в Феникс крафта няма да го има. Там с таковата. С 4 лайт и с Тъни Бегеди и с Хънтър Кръм. И това беше днешната постройка. Викам дано да ви е харесал клипа. Знам, че е кратък, но ако можех да снимам по-дълго време, щях да снимам как го строя. Но клиповете ми са бъгнати, знаете. Още всеки епизод го казвам. И това ще е от мене. Довиждане, аз бях мистер Лайон БГ. И очаквайте нов епизод на постройки в моите светове.